Здравейте, приятели на Холистичен център Баланс и на мен Петя Пенева. Продължавам с историите, живите истории в центъра от живия живот. Интересна случка сега ще ви разкажа за една жена, която дойде при мен още в зората на Холистичния център, когато все още работих само с рейки. Тя е един много такъв светъл пример за работата ми в дистанция с рейки. Сега набързичко така, каквото си спомних, защото доста бях изпозабравила. Тук си направих труда така да върна, да възстановя спомени. Аз се надявам, че тя ще потвърди или ще добави, ако има още нещо и съм пропуснала, което е било важно за нея. С нейно съгласие записвам това видео. Значи тази жена попадна при мене благодарение на едни мои клиенти, едни от първите ми клиенти в холистичния център. Едно прекрасно семейство. И всъщност въпросното Кате беше в Габрово само за 2-3 дена при техни близки, семейни близки. И се връщаха в техния град, където живееха, след което заминаваха за чужбина за дълъг период от време. И така, в един хубав ден, моите стари клиенти, едни от първите, се обаждат и казват: имаме една приятелка, тук сме седнали на кафе, тя не може въобще да се обръща, изключително е боли гърба, плексит, който вече цял месец я тормози, някакви лечения е правила, но безрезултатно. И съответно бързичко реагирах, защото това е доста остра фаза. Още след час се видяхме с всичките, с старите ми клиенти, с Катя и с нейният мъж, и започнахме работа, при което всъщност се оказва, че всъщност стресовия фактор е много голям, защото оставя стария си живот и започва чисто нов, нови среда, нови приятели в чужбина, и това наистина е много натоварващо. Много е натоварващо, защото тази огромна промяна води до доста голям стрес за тялото, за психиката. И съответно на мен ми стана ясно, че тази болка, щом не е повлияна от други методи, всъщност корена е някъде различен и всъщност корена е на стресова основа. Така че още първия път, когато започнахме, ние направихме 2 директни подавания. Аз направих към нея 2 директни подавания, после тя се замина за нейния град. Там не си спомням, 3-4 може би съм правила допълнителни дистанционни рейки. Фактически отложихме, имаше резултат още първите 2 сеанса, които бяха директните, и след това се доправиха нещата с дистанционни рейки. И аз бях щастлива, предполагам, че и тя, защото се е върнала към нормалния начин на живот. Тук много добре показва, че традиционната медицина тя работи с проявения проблем, не работи с основата, защото основата е съвсем различна. И затова тя не е имала и резултата, който е търсила. И така, всичко се отложи до един прекрасен момент, където отново моята свръзка, това семейство, първите ми клиенти отново се обаждат: ами Катето не е добре, вече в чужбина, още нямаше личен лекар, доколкото се спомням. Бяха пресни в чужбина и естествено стреса вече пък е ударил на друго място, в лицевия нерв. Половината е лице в адски болки. И вече се свързах с Катя. Започнах дистанционни рейки да подавам, и за 8 сеанса направихме, като първите 3 проблема почти беше туширан, като на 4-тия път всичко започна от начало. Това беше терапевтичният обратен ефект,
Много хора по различен начин го наричат, но има един прилом, където нещата се развалят, за да се оправят. И така, на четвърта сесия нещата пак загрубяха, но оттам насетне започна истинската терапия и фактически до 8-та сесия вече се беше всичко наред. След това рядко сме се чували, но това, което е било като впечатление от нея, това, което сме се чували, е добре. Изключително много ме радва това нещо. Не ме е търсила, което ми говори, че не е имала проблеми, защото тя знае, че може да разчита на мене, вижда резултатите, вижда ефектите върху себе си. И ето тук сега ще наблягам на момента, че това са единствено дистанционни рейки, втория път, когато работихме с нея. И всъщност тя ми се отдаде напълно на целия този процес, който течеше, защото нямаше много друга алтернатива. Виждате, че когато здравните системи са тромави, понякога трябва и алтернативни методи, с които бързо да излезеш от ситуация. Тя тогава, не си спомням втория път дали е пила някакви медикаменти, но мисля, че нищо не пи, защото там комплекси витамини Б се усложняваха нещата и не беше много окей. Но както и да е, тушираха се нещата, слава Богу, имахме добри резултати. Катито сега може да добави разни неща, ако така, за нея е било нещо важно, пък аз съм го изтървала. И в общи линии това е случая. И той беше съвсем показателен за силата на рейки в дистанция. Това е от този случай, изключително полезен, предполагам ще е за вас, за да се запознаете и с това какви проблематики могат да се работят с рейки. Това е от мен за днес. Прекрасен, усмихнат, слънчев и лъчезарен ден ви пожелавам на всички. Чао!